Добре, хора. Единственият начин да се измъкнем от тук живи е ако стоим заедно. Приятелите ме наричат тренер. Тренер! Детски кът! Подяволите. Добре, убежището се намира само през няколко стаи. Когато вратата се отвори, просто бягайте като води и би трябвало да сме добре. Добре, нека само си извадя малкия ми пищов. Перфектно! Детски кът! Добре, всички влизайте! Това е най-страшното шибано нещо, което съм виждал през целия си живот. Хей, вижте, лазери! Не могнете ли? Опитам се да мастурбирам тук горе. Какво каза? Той каза, че иска обикновена кола. Какво? Защо? Ще зави камиона и ще направи път. Щях да предложа да го заобиколим, но все тая. Топка! Да! Хей, олигофрен, взехме ти колата. Искаш просто да я пусна в кутията или какво? Подявалите просто изчезни. Окей, хора, ще заобикаляме. Мола, колко оригинално. Може да използваме тази кола да излезем от тук с стил. Няма бензин в нея, тапак. Да, но там има бутилки с бензин точно на този случай. Значи това ще ли? А това трябва да е приятелчето, което има събира цял ден. О, човече, идвах тук, когато бях дете. Виж, Елис, детски кът. Да ти прилича на някой малък келеш. Че си купая тези неща? Взимам хапчета. Взимам повърня. Взимам хероин, имам предвид адреналин. Чуде се, защо го наричат силен дъжд? Хей, виж, там има 3 вещици. Няма проблем, след тези 5 чарджера разбрах колко сме прецакани, все пак. Ей, виж ли още един? Мамка! Слава богу, това почти свърши. Да, изглежда тези самолети са тук да ни спасяват. Ей, виж, пускат ти подаръци. Защо експлодират? Та на моя топка.